Здравейте, прекрасни хора! Ние сме Youth Corner, а това е Стела. А това е Лина. И днес ще се представим и ще ви представим идеята за нашето прекрасно ъгълче на младежите. Ние сме тук на едно прекрасно чайно парти с прекрасните плешни играчки. Да, и нашата лама, която ще бъде талисман на това шоу. Името все още е малко под въпрос. Да. Затова ще го скипнем. Така, една идейка. Талина, всъщност, разкажи ни малко повече. Какво е Youth Corner? Какво правим? Какви са тези микрофони, тези професионални неща, с които сме се събрали днес? Защо? Каква е тази идея? Да, днес, както виждате, се намираме в най-неформалната тинейджърска обстановка, за да представим тъкмо нашия подкаст. Буквално сме в стаята ми. Буквално в стаята на Стела. За да ви представим нашата идея и да ви я представим по най-неформалния начин, защото това е нашето ъгълче на младежите, както казах. Това е нашето място, където е платформа от тинейджери за тинейджери. Ние искаме да си говорим с вас на актуални за нас теми, за нашето поколение, да си изподеляме мнението и да можем да даваме гласност на всички от вас, които са също на нашите години и имат какво да кажат. Абсолютно. Идеята на този подкаст е всъщност ние да създадем една прекрасна среда за младежи, за тинейджери, за хора на нашите години и да създадем един safe space, който не смятам, че го има някъде другаде. Една от главните ни идеи, мисля, че говоря прекалено бързо, така, една от главните ни идеи е да представим актуални за нас теми от нашата гледна точка. Защото съм убедена, че всички от вас, които гледате това в момента, сте чували как психолози на по 60 години, уж специалисти, сега, да не обиждам абсолютно никой, но хора, които уж знаят адски много за нас, знаят много за менталното ни здраве, знаят много за актуалните за нас теми, в същото време не са говорили с тинейджери от много дълго време или не са се интересували за това. Постоянно чувам по новините, днешното поколение е изключително еди какво си, то се нуждае от еди що си и трябва да му дадем това, това и това. И всъщност то има тези проблеми и то прави това. Да, ама съжалявам много, ма този 60 годишен дядо, който ни говори, не е това поколение и не знае от какво ние наистина имаме нужда. Никой не ни пита за нашите проблеми, никой не ни пита за нашето мнение по въпросите, които ни засягат нас. И точно така се зароди нашата идея, като две приятелки, които просто си споделят в леглото, готови да си легнат. И така се зароди Youth Corner, като искам специално да благодаря на нашата менторка Айлин Етемова от програмата Able Mentor, както и Миро, който има подкаст Непримиримите, задължително го слушайте, които повярваха в нашето поколение, повярваха, че имаме какво да кажем и че трябва да ни се даде възможност да говорим за всичко, което ни притеснява, за всичко, което ни засяга. И всъщност те ни подкрепиха, защото, както Айлин казва, всъщност нашето поколение не сме прости, не сме тъпи, не сме зависими от телефоните, а просто имаме нужда от тази подкрепа да израснем. Имаме нужда от някой, който да повярва в нас и да може да ни даде пространство за развитие. Точно така, защото абсолютно адски много хора, които са родителите ни във възпитаването ни, не казвам нашето, но в много голяма част от тинейджерите в момента възпитаването са има ли изказвания, които са били доста нараняващи за тинейджерите, които уж са за да ни накарат да се чувстваме по-добре, но всъщност изобщо няма това. Убедена съм, че супер много от вас са чували остави с телефона, много си мързелив, нищо не правиш, какво правиш само на този телефон. Или пример ще дам с хората, които играят видеоигри и изкарват пари от тях. Много голяма част от тях всъщност смятат, че това е най-правилният начин, по който да ни възпитават, като ни говорят някакви такива неща, като ни обясняват, че Fortnite няма как да спечелиш пари и че инфлуенсърството е пълна простотия и намерете си друга работа. Пример давам, разбира се, но просто постоянно има такива коментари и постоянно убедена съм, че във вашите семейства се случва. Исках също да спомена, че точно на ежедневна база нашето поколение се среща с толкова много хора. Има един огромен generation gap, особено в институциите, които трябва да ни подкрепят. Аз съм изключителен противник на това, че ръководството в нашите училища не се свързва дълбоко с учениците и обикновено са изключително възрастни директорите и те няма как първо да се свържат, второ да могат да усетят какво е да бъдеш човек в нашето поколение. И Safe Space беше най-правилната дума, която използва. Силно се надявам този подкаст да бъде Safe Space за всички хора, които имат да споделят нещо, каквото и да е. Да, извинявам се, просто ми стана много смешно. Абсолютно съм съгласна с това, което Лина казва. Наистина, смятам, че имаме огромната нужда от един safe space.
Защото, особено и на българското общество, защото всички сме виждали подкасти, американски подкасти, всички знаем, че Америка, нали, така. И в чужбина, винаги в чужбина, всичко е по-развито, но защо и в България да не е? Всъщност това е един въпрос, който аз си зададох, когато се породи тази идея за този подкаст. Всъщност, защо и ние да не го направим? Защо и ние да не покажем, че можем? Защото да, ние сме в България и сме буквално някакви рандъм момичета на по 15-17 години и просто седим и говорим пред телефона ми в леглото ми с микрофони, но защо това да не ни накара да успеем и защо по някакъв начин това, че се намираме в тази страна, това, че сме на тези години, че говорим този език, защо това да ни спира и всъщност не може ли да ни помогне и да ни издигне? Да ни обедини, защото наистина с теб е права, че в България имаме една страхотна, огромна маса и общност от младежи точно на тези години, които, въпреки че подкаст платформите са изключително нашумяли в момента, те или са от възрастни, които споделят съдържание не винаги интересно или актуално за нас, или пък гледаме чужди подкасти, като според нас е много важно да имаме точно това пространство, което се опитваме да създадем в момента, особено за България. Точно така. Исках да кажа нещо и си забравих мисълта, така чакай, слушам музичката. Има ли елеватор мюзик тук? Да, не знам дали ще ги кътнем тези неща, защото е много важно всъщност да видите, не само да видите, да видим всички ние, че това е просто един обикновен разговор между нас двете. Да. И наистина разговорите между нас двете са с много големи простоти, много се смеем докато говорим, много пъти заекваме, много пъти си забравяме мисълта. Но всъщност това са едни изключително човешки неща. Ние не сме чат GPT, ние не сме някакви роботи, които тук седят и без да заекват и давате такъв текст, който няма нито една правописна грешка или нещо. Ние сме просто хора, които в действителност нямаме представа какво правим. Аз абсолютно за първи път снимам нещо такова, ти не, но пак. Абсолютно за първи път говоря сама с микрофон пред камера. И пак не ме е страх да го направя и не ме е страх да бъда себе си и да се смея и да си пускам тъпите шеги и да се изпускам понякога с някоя друга псовня, защото това сме ние, това е нашето поколение, това са тинейджерите. Точно така, никой тинейджър не е застанал сега, зависи в каква среда, но всички тинейджери може да изглеждаме супер сериозни, като излезем на сцена пред хора или пред депутати, обаче behind the scenes всичките просто сме едни идиоти, които имат нужда от любов и от безопасна среда, в която да се развиват и да живеят. И се надяваме всъщност, може би, да не режем тези части и разговорите на този подкаст да стават доста непринудено, под такава форма, говорейки си разговорно, използвайки англицизми, за да може всъщност да предадем истинската енергия, която е, а не нещо фасадно, сериозно, което всъщност няма как другите младежи да релейтнат на него. Да релейтнат, точно. Да. Да се свържат с него. А всъщност кои сме ние? Нека кажем кои сме ние, за да може все пак всеки, който се осмели да дойде в нашия подкаст да изрази идеите си и мнението си по най-различни теми, за които ще ви загатнем след малко. Между другото, какво може да очаквате? И тъй като искаме да си изградим тази общност, със сигурност ни последвайте в социалните мрежи, където можем винаги да си комуникираме. Винаги ще ви питаме какво искате да видите и дали имате желание да участвате, като кажете нещо по дадена от темите. Но нека първо се представим и защо правим това, което правим. Имаш честа. Точно докато си... Добре, отпини си сега. Давай, ти си първо. Аз ли съм? Да. Така, добре, аз съм Стела, с двойно Л. Искам, чакай. Да. Това бях направила в ученическия свет преди 2 години, мисля, че, или миналата, не знам. Аз съм Стела с 2 Л-та. Nice. 2 Л. Да, аз съм Стела, аз съм на 15 и съм човек, който смята себе си за много разговорлив човек, аз смятам за много слънчев човек, за човек, който има много какво да каже, човек, който винаги обичам да помагам на хората по някакъв начин. Сега дали това се получава, не знам, но винаги искам да го направя и се смятам за някой, който има много какво да каже, защото вярвам, че да, може и да нямам много опит, но вярвам, че някакси с опита, който имам, с хората, с които познавам, с нещата, които съм чела и които съм гледала, смятам, че мога да кажа много и мога да покажа всъщност истинската си същност и да представя на хората една elevator music. Как да подстига? Това е нереално. Да покажа на хората всъщност
че има много неща, които те не знаят за себе си, за самите тях. И има много неща, които не трябва, но би им се отразило добре да ги разберат. Относно мен като мен, защото това беше доста формално изказване, мен като мен, аз обожавам да чета. Буквално в момента телефонът ми е подпрян на книга. Защото, между другото, ще включим някъде тук, някакво, предполагам, не знам, това си го измислих сега. Ще включим някъде тук малко клипче просто на пропа, който е в момента, как е сложен телефона ми. Да. Защото беше голяма импровизация и не трябваше да стане така, но стана така в последния момент, което всъщност ме навежда на мисълта за креативността и това, че ние сме доста креативни хора. Аз лично се смятам за много креативен човек, тя също е. Не знам дали ще го кажа, но тя е много креативна. Човек съм, който, както казах, аз чета, аз пиша и аз като цяло просто се опитвам да се радвам на живота във всеки един момент и смятам, че това е един прекрасен начин, по който мога да го покажа. Това е изключително да слуша моята приятелка как сама се описва, тъй като аз се виждам от друга гледна точка и много се радвам, че осъзнава за много от нещата, които е. Но да, ще кажа и още няколко неща, ще я прехваля, защото беше в ученическия си съвет председател, което е изключително, защото същата енергия, с която опознава любопитства в света, същата енергия, с която помага на останалите и им говорим, супер запалено успява да го предаде в ученическия съвет, съвсем без никакви проблеми. Тя успя да мотивира цял ученически съвет да създават изключително много инициативи. Така че нещо, което ни обединява и което ни води тук до този подкаст е всъщност инициативата. Това да направим нещо, да променяме света, да променяме всичко, което не ни харесва. Общо да оставим някакъв отпечатък и с това ще се представя и аз, защото това е, което искам да направя. Това е, което искам да оставя, защото главната ми ценност са хората. Изключително много обичам хората. Вярвам, че ние можем да се развиваме. Вярвам, че имаме тази креативност. Наистина вярвам в нашето общество и искам да допринеса максимално много за това. Обичам изключително много да говоря с хора. Това ми е най-любимото нещо, ако мога да цял ден да говоря пред хора, с хора. И това е общо взето. Искам да съм активна по всякакъв начин. Ходя да доброволствам, защото искам да виждам тези части от света, където аз мога наистина да видя как с ръцете си правя нещо, което се отразява на някой друг. Да. Това беше много вдъхновяващо. Въпреки, че всичките тези неща буквално ги знам и ги слушам всеки ден, ми е толкова вдъхновяващо да те чуя как говориш. Всъщност за хора, които нямат представа кои сме ние. Най-вероятно това видео дори няма да достигне до толкова много хора, като смисъл сигурно 10 човека ще го видят. Но тези 10 човека са най-важните. Защото стигне до правилните 10 човека. Точно така. Стига да стигне до правилните 10 човека. Тези 10 човека ще ни помогнат да покажем и да разпространим това, което правим. Относно теб, искам само аз сега ще я прехваля малко. Защото този човек е буквално най-прекрасният човек, който познавам. Значи, моля. Да, искам да кажа, че не само доброволстваш, ти правиш толкова много за света, защото буквално доброволстваш всеки ден. Аз те питам, къде си доброволствам? Какво ще правиш доброволствам? Къде си на СУС? Свободна ли си днес по-късно? Не, на уроци съм, после съм в СУС, после ще се виждам седи кой си, после ще доброволствам там, после за Харвард ще ходя еди къде си. Защото е просто невероятно. Знам колко много това ти влияе на ментал хелта и по добрите и по лоши начини. За което ще говорим за ментал хелт, разбира се. Ще говорим за ментал хелт. Благодаря ти! Но да, това е което аз исках да кажа за теб. Да, защото колкото и неща ни събират толкова и ни правят изключителни една от друга. Да. И примерно Стела е много повече в досег с останалите хора от нашето поколение и изключително веща в социалните мрежи. И въпреки това... Извинявам се. Всеки един блупър, който се е случил заради мен. God bless, съжалявам. Това сме ние. Това сме ние. Така, извинявай, да. Продължи. Щях да кажа, че е веща Стела в социалните мрежи. Последвайте ни. Последвайте ни. Нашата прекрасна Стела пиар отговаря за тях. Моля ви се. Да. Като едновременно цени близките си, намира време да отдели на близките си хора, на приятелите си, в които
е толкова инвестирана да обича и да им показва колко са обичани, като отделно успява и да намери време. Giggling kicking my feet. Това трябваше да е това, не мисля, че се видя, че е това, но трябваше да е giggling kicking my feet. Не знам кой този е мовът. Я искам да видя някакъв. Аз ще ви кажа, че намираш време просто и за всички инициативи, защото Стела се занимава и с нашата група по Академия по ментално здраве. Намери опората в себе си, за която ще имаме гост, който ще говори. Но Стела това ще е след време. Да. Това не сте го чули от нас. Да. Спойлери. И Стела дадена на всичките тези каузи. Така, че... Благодаря ти много, прехвалихме се една друга. Аз ти много мисля, че хората добиха някаква представа кои сме. Сега хайде да им разкажем малко повече за подкаста. Като цяло за темите, които ще включва този подкаст. Това, което споменахме вече, менталното здраве, което е една изключително важна тема, която не е засягана. Много хора са под представата, че депресията не съществува, например, че daddy issues са измислица, как може просто как може да имаш проблеми с баща си, това е пълна глупост. Много хора смятат, че тревожността не съществува. Аз като човек, който се тревожи, като кажа на майка ми, тя ми спри да се притесняваш. Това е особен стереотип в България. Да. И дори чувам как приятели, които споменават, че ходят на психолог, реакцията не е съответно щастие. О, вау, ти се грижиш за психичното си здраве, това е, нали, похвално, сякаш да ходиш профилактично на лекар. Не, реакцията е ти да не си психично болен, че да ходиш че да ходиш на психолог, което искаме много да се борим срещу това, да не е прието по този начин, че психичното здраве всъщност съществува на първо място и е нещо страшно важно. Затова темите ни ще покриват такива неща. Стела ще кажа още малко за темите след малко. Това, което ми хрумна в главата, беше, че темите са доста flexible, доста гъвкави, защото идеята ни беше да включим максимално различни хора. Може някои хора да ни говорят за видеоигри и как това има отпечатък в живота им. Може някой да ни говори за книги. За каквото и да е, за да покажем колко сме различни и точно както нашата менторка Айлин казва, че всъщност ако съдим по образователната система, примерно, която ни унифицира до краен предел, че ние да се отъждествяваме с оценки и да си мислим, че не ставаме, ако не сме добри по всеки един предмет. Айлин казва, че когато дъщеря й се прибира с тройка по български, тя вместо да си помисли това дете е супер глупаво, тя си казва, това дете ходи на състезания по танци, то учи хореографии, така сякаш е нищо. То значи е гениално просто в неговата сфера. И ние искаме да покажем точно това, че нашите различия всъщност ни правят наистина уникални, дори и да сме често потискани заради оценки в училище или какъвто и да е друг критерий. Така че и за това ще говорим. Абсолютно точно така. Само леко бързо включване. Аз не съм добра по математика. Например, сега всеки, който го види това в класа ми, ще каже как така не си добра по математика. Не, вярно, добра по математика, но не съм гений по математика. Окей, мога да решавам задачи, защото мога да се концентрирам в час и да реша задачите, но това не ме прави гений по математика, просто ме прави човек, който може да се насили да я разбира. Но, пример, да, химията. Айде. Аз съм много зле по химия. В смисъл, аз хал-хабер понятие си нямам по химия. И това не ме прави тъпа. Ако изкарам двойка по химия, това няма да ме направи човек, който нищо не знае, защото аз пък уча езици супер бързо и уча 80 думи за 20 минути. Така че абсолютно всеки е добър в своята сфера и сега разгърнахме тази тема малко, но това ще има отделен епизод за това. Всъщност как всеки е добър в своята сфера и ако питаме, както има различни професии, някой е фризьор и фризьорът е много добър в това да прави прически, но примерно ако го накараме да говори пред камера, ще се спече и няма да може да каже две думи. Защото той не е добър в това да говори пред камера. После имаме актьор. Актьорът е добър в това да говори пред камера, но пък не може да направи хубава прическа. Тоест всеки човек е добър във всяко нещо, в своето си нещо и смятаме, че е много важно това да бъде разпространено през поколенията. Добре, нещо друго, за което ще говорим, за мястото на младежите в обществото. Какво правим ние в това общество. Също така ще говорим за актуални теми, като наркотици, като алкохол, като секс и такива неща, които ни вълнуват нас. Защото всички сме чували фразата хормоните ти бушуват, защото си в пубертета. Обаче това е съвсем нормално. И може би в подкаста искаме хората да могат да чувстват принадлежност в това поколение, сякаш не са сами. Наистина, всъщност, всички тинейджери чувстваме
горе-долу същите неща. Точно така и всъщност всички сме еднакви. И отново идва баща ми, майка ми, баба ми, стринка ми с изказването: о, аз съм бил тинейджър, о, аз знам какво е. Гърли Поп, бил си тинейджър по времето на соца и на комунизма. В смисъл, да си тинейджър тогава и да си тинейджър сега са две различни неща. Така че, да, в смисъл, много е важно да разпространяваме такива неща от нас за нас. Да, и особено важно темите, точно като наркотиците, примерно. Това може да звучи като много табу тема, но особено са толкова разпространени в нашето поколение, че не се замисляме. И всъщност не съм виждала нито едно публично изказване от тинейджър, който може да сподели актуална история, свързана с райски газ, с това вейповете колко са нашумяли. Въобще какво е нашето мнение за това? Защото винаги чуваме как това е много лошо, как всички са зависими. Но всъщност защо се случва? Не е ли обвързано с стреса от училище? Не е ли обвързано и с бушуващите хормони, и с тревожността? И то е естествено едни деца, които не са подкрепяни в тези сложни емоции, да се обърнат към зависимости. Точно така. Това също ще бъде доста разгърната тема. Ще говорим изключително много, ще видите, просто ще има толкова различни хора. Ще говорим за спорт, ще говорим за книги, ще говорим за музика, ще говорим за изкуство, ще говорим за всичко, което има под слънцето. И разбира се, няма да има един епизод за изкуство и един епизод за ментално здраве. Ще има много епизоди, защото има много какво да се каже. Няма една картина, няма една книга и няма един психолог, че да може всичкото това, което искаме да ви кажем, да се събере в едно видео. Но смятам, че това е един доста добър увод към това, за което ще си говорим и това какво представлява този подкаст, а и това, кои сме ние. Защото, спойлер алърт, вече сме снимали първият епизод. И така е. Да, с първият ни гост. И всъщност там това, което ще забележите е, че ние нямаме доста голяма роля, освен да зададем въпросите и да се включим тук-таме с някой коментар. Затова смятаме, че беше много важно да направим това видео, в което вие да видите малко повече от нас и какви точно сме ние в една изключително неформална среда, в моята стая, за да можем и ние да сме си себе си. Следно се виждаме в събота да си говорим и да се видим. Просто има камера и микрофони. Да, точно както се заради идеята, просто вече сме на етап, където ви представяме тази идея, за която аз изключително много се радвам. Абсолютно, да. Окей. Благодаря ви, че гледате това видео. Благодарим ви страшно много, че сте част от промяната. Благодарим ви, че сте част от промяната. Благодарим ви, че го гледате. Всъщност не е част от промяната, ами част от своето осъзнаване. Точно така. Защото човек или е част от проблема, или е част от решението. Бъдете част от решението. Бъдете част от решението. Без значение как изглеждате, без значение как се обличате, без значение какви мирогледи имате. Може да ви хареса, пък може да се окаже, че това е вашето нещо. Затова много се радваме, че сте тук. Много ви благодарим. И станете част от нашата общност. Точно много така. ще се радваме да чуем от вас обратна връзка. Точно така. Ако някой има нещо, което иска да каже, ако някой има нещо, което, някаква тема, по която искаме да говори или иска ние да говорим, винаги може да ни пишете в Instagram и в Фейсбук няма да кажа, защото разчитам на факта, че тук има Gen Z и Gen Alpha. Аз тук само ще кажа, не мисля, че ще имаме Фейсбук. Ако имаме Фейсбук, добре. Аз използвам Фейсбук. И имам Фейсбук. Мисля, че това говори достатъчно. Това говори достатъчно. Но да, благодаря ви много, че гледахте нашето видео. Можете да се абонирате. Сега се чувствам буквално като някаква Слави Клашера. Така, можете, сега ще кажа всичките клишета. Абонирайте се, оставете коментар, чукнете камбанката, за да получавате известия всеки път, който ние качим някое клипче. Да, но казано на по-нашенски език, просто станете част от нашата общност. Точно така. И следете развитието, защото може да има нещо, което ви харесва в бъдеще. Абсолютно. Да. Време ли е? Да. Хайде! Джен и Милениос. Ще кажа Джен Мал. Сигма. Така. И много от милениалсите, да. Аз ще говорим изключително много за... Знам за какво. Знам. Съжалявам. На кой се извинявам? Подкаст. Това просто е инсайд джок.